парламентарни избори 2021. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Кандидатите за народни представители от ДПС във Видин продължават да радват хората с различни екоинициативи в различни точки на областта. Този път водачът на листата на ДПС във Видин и Ловеч Станислав Анастасов и колегите му боядисаха съоръженията на детска площадка в квартал Панония, които не бяха освежавани от години. Имаме сантимент към детските площадки, защото нашата идея е в тази предизборна кампания отново, както и при предходната, да покажем грижа към нашите най-малки приятели, които имат нужда от добър опит, от внимание и от пример. По думите на кандидатите на ДПС, инициативи като тази доближава повече до хората, отколкото пишни и мащабни концерти. А идеята е хората да разберат най-важното, че промяната зависи от нас самите. Мислим, че малките неща наистина правят голямата разлика и затова избрахме такава инициатива да помогнем на един квартал, който е в покрайните на Видин. Кандидатите за народни представители на ДПС ще подарят театрална постановка на децата на Видин. Тази вечер от 18 часа на сцената на художествената галерия. Заедно с Държавен куклен театър ще ви подарим една желана, обичана постановка Вълка и седемте козлета. Заповядайте, ще ви очакваме. ДПС е с номер 7 на машината и в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Парламентарни избори 2021. Купуването и продаването на гласове е престъпление.